има сила, че отворна мощ. Ама да се изправим преди това. Да започнем с молитва. Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодариме Ти, че можем да събираме Твоето име, Исус Христе, Сине Божий. Слава Тебе, благодариме Ти. Господи, Ти си дошъл тук да ни помилваш, да ни благословиш, да ни цариш, да ни насърчиш, да ни укрепиш във вярата. Вярваме на Словото Ти, което е казано, че събранието ни в Христа Исуса ни очиства от всеки грех. Очисти ни, освети ни, опази ни и, Господи, молиме Те, събуди ни. Събуди ни да бъдем будни и да внимаваме на живота си, защото лукавия се старае да ни приспива, а знаеме там и от притчата за 10-те девици, че на всички им се приспа и това е малко преди Твоето идване. И на мнозина от нас ни се е приспало и затова ние Те молиме да ни събудиш и да изпълниш светилниците си с ново пресно помазание, с ново масло. Нека светилниците ни светят в църквите, светилниците да светят в домовете ни и в душите ни. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Помилвай ни, благослови ни и ни дай Твоята благодат за хваление, за пеене, за хвалене на името Ти, за говорене, за молитва, за слушане. Господи, помилвай ни, Ти знаеш, че между нас има хора с проблеми. Ние Те молиме, Господи, за това детенце, което се е родило сега, миналата или по-миналата, минало събрание се молихме за благополучно раждане. Майката детето са здрави, не то е много маленко. Моля Те това детенце, Павел, да бъде укрепено, да бъде, да израсне здрав и силен мъж, Павел, да проповядва Евангелието и да стане стълб в Божия храм за радост и на бащата, и на майката. Слава Тебе! Молиме Те за Марина от Варна, Господи, и в много тежко състояние. Изцери краката му. Ето ние видяхме в неделя една сестра Велин Перино от същото заболяване с изцерено чрез Божията сила краката и са здрави и тя тичаше, изкачаше радостна, че ти си докоснал краката и смели се и за Марин. Молиме Те за Иван, Господи, и за това детенце Клементина, което има проблеми. Молиме Те, Господи, и за тази сестра, която преди малко говорехме, премахни болките по тялото й. Молиме Те, Господи, за всеки един от нас да ни докоснеш, да ни благословиш, да ни цариш и да ни съживиш, Господи. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. Благодариме Те, Господи, сега отваряме вратите на сърцата си и Те молиме, Душе Святи, влез в нас. И пребъдва и живей с нас и ние с Тебе. И молиме Те, нека Твоето Слово да пребъдва в нас. И ние да пребъдваме в Словото Ти, за да може да имаме дързост към престола на благодата и това, което искаме да го получаваме и да славим името Ти и да ходим с радост, с мир. Благодариме Ти, помилвай ни и мини от глава на глава, от сърце на сърце. Господи, очисти сърцата ни и благослови ни, слава да бъде на името Ти. Амин. Имаше едно видение, като каза събудини, една макара такава като закладенец, обаче манивелата на макарата се измъква и се вижда, че е мръсна черна ръждива, обаче се върти и докато се въртеше, стана чиста, сребрист металик, всичко изсветлява, чисти се, блесна, светна и така. Ами ние знаеме как трябва да се събудиме. Четене Словото, редовно събиране, молитви и така. И изпълнение на Словото. Добре, да пееме. Мост пречудного
пана Агнеца. Oh,
kad nebe za men, kad muzika najslatka od nebesa, na ljubavne strepe blaže, prečudno to slovo na spasa Hrista, o tuj kad nebe za men. Макар тук да беше презрян, пречудно блаженство с него всегда, о, той е небето за мен. О, Боже, всички ние до един, да бъдем там със всички светии на това небе. Ние нямаме представа какво Господ е приготвил за ония, които го обичат. Така казва Божието Слово, око не е видяло, око не е чуло, на ум. На никой човек не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. Но ние сме земни човеци, гледаме това, което е около нас, мощаваме се от най-дребни неща, но знаеме от историята, че ония, които са устояли до край, им е било давано откровение да видят много неща и така не са се страхували, да не са се срамували, не са се страхували дори живота си да положат заради вярата в Господа Исуса Христа. Такива има и сега по лицето на целия свят. Такива има, където християните ги гонат, преследват, унижават, избиват. И ние трябва да се молиме за тия християни, които са в Китай, в Индия, Северна Корея, Сомалия, Нигерия, Индонезия, където за съжаление силите на тъмнината успяват да настройват други религии, будисти, мюсюлмани, да преследват и да гонат, да избиват християните. За съжаление, днеска четех една книга за заселването на Израел, и там има двоен аршин. Когато идват евреи и християни, ги приемат по един начин. Когато идват евреи, които са атеисти или не са християни, по съвсем друг начин. Тие, които са атеисти, които не са християни, най-малко се, на времето им даваха по 60 000 долара, сега им дават по 7 000 долара. Като стъпиш на еврейска земя, заповедай 7 000 долара да не умреш от глад. За християните няма. За съжаление. Но слава Богу, че и там има църкви. Ние знаем, че има църкви. Евангелски църкви, идват брата и сестри от там и казват, че там няма жена в църквата с непокрита глава. Няма жена необлечена прилично. Няма мъже, които да се държат неприлично и така нататък. Много сериозно, който е повярвал евреин, е истински евреин. И той знае, защото те очакват, за съжаление, постоянно
си въобразяват, че ще дойде друг Месия, някои се молят там на стената на плача, той ли беше Исус или друг, да чакаме, и през техното вече от 2000 години от Исуса Христа си измислят се нови месии, и всички тия месии са фалшиви, и защото половината от тях първо не са юдеи, второ не са потомци на Давид, но за съжаление те са ги приемали и са се разочаровали. Но дано сега да приемат истинския месия. Аз вярвам, че Бог работи в Израел, защото изпълнява пророчеството. Ще ги събера от четирите ветрища, от четирите краища на земята, ще ги заселя в земята им, която съм дал на бащите им. Израел ще бъде заселен както си беше, и Йерусалим ще бъде както си беше. И Йерусалим ще стане тежък камък, и който го повдигне, ще се изкиляви. И ние видяхме, че в тия пет войни, откакто се е създадена Израел, всички от нея, които се опитаха, и сирийци, и египтяни, и йорданци, и палестинци се изкилявиха, защото Господ ги брани. И така ще бъде и занапред. Сега се, нали, знаете, на Иран е наежен срещу Израел, защото е много голяма държава, бившата империя на персите, които и България била под техно владителство. Тая територията на България, нали, някога персите са владели до тук. Но за Бога големи работи и големи човеци и големи империи не съществуват. Кой е вярвал от нас, че ще се промени комунизъм и болшевизъм, ще си отиде в съветския съюз? Те са, още се борят, нали, и се надяват, но Господ като каже, промените стават. Така става и в личния ни живот. Когато имаме сега, нали, да се молим за такива роднини, близки, брат Томи, бехме в неделя и го кажи, баща ми, какво е идвал у вас там. Идва баща му, звъни на вратата, един мъж стои и казва, говорите нещо името Караколев. И към едно време имаше един треньор по бокс, Колю Караколев, но то беше отдавна. Да, не, той почина. Друг Караколев. Томи Караколев, познаваш го? А, ме познавам го, приятели си. Може ли да влезе? Може, се една на масата. Стана срещу мен и по едно време се надигнат. Абе, ти ли учиш моя син да вярва в Господе? Абе, викам, аз тебе мога ли да те накарам да повярваш в Господ? Никога! Еми тогава, то не става на сила, бе, човек. И какво искаш сега от сина ти? Кво си недоволен? Да са те викали там милицията или полицията, милицията, да те викат, па да кажат, абе, синът ти се бие там в една кръчма, синът ти продава наркотици, синът ти това прави, онова да... По-добре да ме викат, по-добре да се пие, да се бие, отколко да ходи по тия секти. Не е по-добре. Сега е най-доброто. Сега е най-доброто, че той намери истината. Ще дойде време и ти. И ние се надяваме и се молиме, и аз за съжаление не съм се молил, но реших от неделя, викам всеки ден, Господи, моля те, Емил, да го видя в църквата, на то ми баща му. Ще стане, той променя нещата. Никой не може, може един, който може да ги вкара в, да ни вкара в пътищата. Наш, на сестра ми там, свекър. Абе, ти, вика, се заблуждаваш. Абе, какъв е Христос, бе? Абе, това е митология, бе. Не ми говори за Христос, бе. Ти знаеш какви по-велики религии има. Кришна, съзнание, не знам какви, Вишно, Буда. Обаче, аз се отстраних от него. Един път, като говориш, два пъти, три пъти, и трябва да се отстраниш. Обаче, една нощ става. Излиза да отиде до туалетната и в хола на мотела един черен, грозен, стои там. Седи.
Кой те посла тук? Тича до това, до вратата, вратата заключен. Взима бастона, замахва му с него, ама минава бастона през него и той изчезва и настръхва. Идва отново. След няколко нощи пак отваря, ама това път двама. Пита сестра ми, пита и брат ти, какви са тия черните деца са дошли? Викам, черните са дошли да го взимат. Това са дяволи, които той цял живот служи на дяволите на Сатана. И какво да правим? Еми, айде, да дойде да поговорим. Ето ти тук един мирен договор, сключва и мир с небето. Кай се, изповядай греховете си, моли се и така. Господ е силен да променя сърца и вътрешност. Моли се за Марко. Господ е силен да го промени. Ама всеки ден се моли. И аз се моля за Марко. И вие се молете за Марко, за нейния син. Ходи по телевизиите и говори глупости там. Господ да го срещне и да дойде тук да седне на първия ред. Марко, молете се за вашите роднини. Това е най-важно. Там да бъдеме с всички свети, ама не сами. Защото Господ ще ни държи сметка, утре ще каже къде е жена ти, къде е мъжът, къде са децата, баща ти къде, майка ти. Къде са? Защо не им каза? Защо не се моли за тях? Да бъдеме всички с целите си домове и родове, заедно с всички свети. Дали знаеме тая песен? Всичко кажи на Исуса. 570. Има за какво да се молим. Едно време, нали, като повярвах, молете се, молете, викам, за какво да се молят? Да се молят за себе си, това е егоизъм. Да се молят за роднините, косвено, да се молят за приятели, пак. И по едно време викам, сетих се, ще се моля за враговете. Господи, отутре почвам да се моля за враговете. Мисля, нямам ни един враг. Ми, Господи, аз нямам врагове. И легнах да спа. И после, като се навъдиха врагове, те написах 200 имена. Един след друг. Като искаш се моли за враговете, ето ти врагове. Нали? Има за кого да се молим. Давай тон. Христос е твой баща, сълзи да се лея, не дей, не дей, ропта, ни в гаде забравя, твоите чада, нос любов. Светлина.
кръста, но с вяра погледни. Ти погледни на Исуса, още сега погледни. Слънце за теб ще изгре и ще изчезнат сълзи. Много често ние губим мира си, има сълзи. Вчера имаше един такъв случай с една сестра, обажда ми се един, втори, трети, четвърти, пети път, плаче по телефона, нападения, ама противи му се, ама пише в Библията, противете му се и той ще бяга от вас. Съпротивлявай му се в името на Исус, ама имам ли право? Ама как имаш право? Таз да оставиш да те мачка ли? Да се оставиш и какво право искаш? Ти си Божия чадо, той затова те преследва, затова те гони, затова ти прави номера. И така, помнете, противете му се и той ще бяга от вас. Обаче, трябва да погледнем с вяра на кръста Христов. Откъдето идва и царението на раните на Исус, на кръвта на Исус, и той знае, врагът знае, силата на Исусовото име, на Него е дадена всяка власт на небето и земята, Той е поставен над всичко съществуващо във Вселената, Неговото име е по-горе от всяко име. И лукавия, и болестните духове, и всички нечестиви знаят това име, но ние трябва да го правим с вяра. Веднъж бех командировка в Бургас, там нямаше какво да правим една вечер. Моите колеги, айде да ходим на кино. И аз викам, аз не хода на кино, не ме интересува, ама но айде ще влезем да гледаме един филм. Тоя филм па, като че ли беше за мене. Едно обладано момиче и отива един католически свещеник и заповяда на духа да излезе от момичето с един кръст и казва така: в името на Господ Исус Христос ти заповядам да излезнеш от тая душа. Обаче духа отговаря: заповядваш ми, ама не вярваш. Той се стресна. Отиде в планината, почна да пости и да се моли. Пости, моли се, пости, моли се, връща се отново и само това каза. А сега нали знае, че вярвам и той, момичето беше освободено. Това го показаха в това, на този филм ли беше преглед и те обикновено ги показват тия неща да се подиграват с християните, нали? Също такъв случай видях в култура, нали? Не ходех тогава на кино, бех на кино, телевизор, радио, обаче пише на афиша. Как в Америка гонат дявола? Да видим, шум гонат дявола, да видя какво става. И влизам там и гледам едно събрание евангелско. Пастира, така един висок, симпатичен човек, слабичък. А долу седи едно момиче, нали, има много хора, но едно момиче почна да се гърчи. Той слезна оттам, вон отиде при нея, хвана и главата така. Тя си върти очите на другата страна, после на другата страна, бяга от погледа. Той обаче завърте главата и нещо каза, и то изпища и седна, укорено, усмихна се, освободен. След два или три дни у нас дойде едно такова момиче, Мария Шинко. Сестра ми заговори нещо за вярата за Бога, и то падна на земята. Струпаха се хората, сложиха го на един стол. Много там роднини се събраха около него. И аз ги разбутах така. Отидах към нея и видях, че тя прави същия. Също като на както се подиграват там на американците, че го надел. Върти си очите на там. Аз си панах главата.
името на живия възкръснал Исус. Вън, излез, изпищя, седна. А всичко се повтори като на филм. След 40 дни това момиче дойде, търчи по пътеката, ние живеехме до стадион Герена, в къща там. Здрава съм, днеска 40 ден не съм препадала. Всеки ден е препадала от епилепсия. Радваме се, слава на Бога, ето едно Евангелие. Лата заведа на църква, тръгва и с мене. Отидахме на църква, молихме се, тя почна да се моли, напредва във вярата, обаче нейните родители атеисти. Сега да извиняват, нали, може и тук да има комунисти, ама комунисти, атеисти не признават. Господ не е, нема такова нещо. Тя не е целена. И целила е един доктор от белите хапчета. А освен това, отишли при баща ми и казали, бе, твоя син е родил дъщеря ни там на една църква и там са блудствали с нея. И той ми вика, баща ми, бе, ти какво правиш, бе? Ти мафия ли? Какъв си се запел там? Какво правите вие в тия църква? Викам, бе, ла да видиш, бе, ти вярваш ли, че аз ще заведа едно момиче там да блудства? И защо мисли той баща и че съм я завял там да блудства? Защото ходила при Ванга и Ванга й казала, че ще оздравее само ако почне да живее по-лъв живот. Нема такова нещо. И когато започнаха така да говорят, тоя демон се върна обратно и момичето започна да припада. Ожениха я, за да може да не припада, още повече почна да припада. И след това загина. Мисълта ми е да не бъдем такива, нали, законници, както и има такива законници. Обичаш ли Исус? Обичам го. Защо имаш радио тогава, що го обичаш? Защо си ходил на гледаш филм там, щом обичаш Исус? Защото ако Господ е с нас, където и да отидеме, каквото и да правим, Той ще ни води все там, където. Разбира се, ако знаеме, че има там в един филм такъв порно, там ли ни е работа? Нямаме работа. Няма какво да гледаме там. Той ще ни заведе. Аз съм го забелязвал. Канат ме некъде на гости, колеги или приятели или роднини, които не са вярващи. Отивам седа, мирувам. Говорят за политиката, за това ние се сменили власти, не знам какво било, що било, разни. И стига думата до екстрасенси, до врачки, до астролози. Може ли да ви кажа моето мнение? Кажи, и тогава почвам да говоря. Това е така, така. Скачат интелигентни, образовани, с по две висши образования. Обаче хората си вярват в хороскопи. Вярват си в зодии, в хороскопи. И нарочно този ден поснах да чуя на Станишев. Не го гледам. Ти беше, нали? Абе, викам, ще дават нещо, някакъв хороскоп на Станишев, да видим какво ще каже там. И той е астролога, казва Станишев, а той, нали, говорят му на него. Ако искаш да станеш много голям управник, не трябва да имаш приятели. Никакви приятели. Трябва да гониш само, нали, кариерата. Но да знаеш, че стигаш много врагове. Обаче той му казва, ако имаш един приятел, българин, нямаш нужда от врагове. Искаш да му кажеш, това приятел, дето ще му бъде приятел, пък ти ще му бъде враг. И това се занимават нашите управници. Астролозите какво ще им кажат? Гадателите какво ще им кажат? И всеки цар от... Вземете Библията и вижте. Фараона. Вършат чудеса. Навуходоносор. Гадатели. Врачки. Халдейци. Астролози.
царе, управници, на тех разчитат. На тех. Вършат чудеса. Защо ви казвам това пример? Защото е писано в Откровението, че ще дойде Антихрист и ще върши чудеса. Ще върши чудеса и много вярващи са замотани и заблудени, че тия НЛО-та, които се явяват разни неидентифицирани летящи обекти, е нещо от Бога изпратено. Няма такова нещо. Исус казва, ще видите знамения по небето. Не се смущавайте, не се притеснявайте. Всичко това ще прави дявола да обърка хората, да ги замотае. И има нещо такова, че всички ония хора, които се занимават с изследването на НЛО-тата и на тия или катастрофират, или загиват, или млади се заминават. А които се занимават, защото лукавия няма да ги допусне да му разкрият неговите тайни. Но ние говориме за не такива НЛО-та и не за такива неща, които са тук във въздуха, а за ония светли небеса, които око не е видяло, око не е чуло, на ум на човека не е дохождало това, което там Господ е приготвил. И там всеки от нас има свой дом. Дом на небеса. Имаше една песен. Имам дом на небеса. Знаете ли? Ами, понеже времето напредва, брат Благо, каквото Бог е вложил в сърцето му, да ни поговори, да заповяда. После ще имаме една обща молитва. Ако иска брат Иван, ако има нещо да ни каже, заповядай, брат Иване. Много се насърчи, кога път хората викат. Помниш ли? Твоите свидетелства. Искаш ли да станеш да кажеш некое свидетелство? Ами ще кажем едно. Абе, Господ ти е дал. Най-важното да се помолите всичките за мен. За имам тебе. Две пердета на очите. Една година Библията не съм чел. Ами що не казваш, бе? Дай и да ушите ми не чувам. Чувам ти, че близо, а отдалече не чувам. Ама далеч, добре. И аз го казвах това на сестра Ваня, че го кажем и на вас. Петък срещу събота, през нощта, от 2 часа, ме се бужда да ме терва. Дърпа ми от ялата и аз се събудих. И като се събудих, той ми вика: Клукчо, що не чуеш звънеца? Гости са ти дошле, да ме будат мене и аз ги посрещвам. И като ми казва това, и аз изтръпнах, странах и седнах на дивана. А до гардероба една милиционерка, ама такава красива жена. Не съм виждал. И един милиционер до нея. Двамата застанали до гардероба. Колко гардероба така, толкова високи. И викаме, добре. За какво се дошле тук? Твоят баща ни изпрати при теб и тука, че живеем. Викаме, за какво ще живеят? Той ни е пратил тук да се пазиме тебе и цялото ти семейство. И като казаха това, изчезнаха. Ама те са там, де са изчезнали. Повече не ги виждам. Да. Аз знам, че са там. Са там. Дома. И те и двамата, и тервали, и той изчезна. И аз станах и угасих лампата. Ухвала, угасих и у коридора и отивам на тервал при вратата, при стаята. Да видим дали е там. И го чух, че хърка. Спи. Не
Нека да бъде слава на Господ. Слава на Господ. Понеже сега се молим така, Господи, знам, че ти не си ме оставал, а от дома вярващи не ми стъпваш вече. Никой не идва. Изпрати ми ангели, изпрати ми братя и сестри, които да общувам с тях. Преди една-две години същото се молим. И като се молих, през нощта идва брат Тято, ти познаваш ли? От Етрополе. Да. Идва пред мен, застава и ми казва така: брат Иване, Господ ме праща при тебе, за да те помажа. И като те помажа, че имаш небесен мир не поклати, понеже до сега никой не е те помазвал с масло, нито пастир, нито никой. И той за това ме прати, за да те помажа. И то е верно, брати и сестри. Бог ме е дал вера. Бил съм болен. И Бог ме е изцелявал. Да ви кажем едно изцеление. Даже съм сниман на една книга от братите и сестрите от Европа. И там съм сниман на книгата. И казах изцелението. Сечех дърва под ореха, разивам печка, а от стълба до река и мало тело. И аз го не виждам тело. И като замахнах така, бразбата се запада на тело и тук ръката ми се изкри. Изкриви ми се ръката и не може да мърна. Отидохме с сестра Мария от Пирогов. Они вика, за кво идваш те тука? Имате си лекар да те лекув. Правия ми снимка да видя да не е щупена. Не си щупен, вика, не ти. Нищото не ма, айде отиви си. Ме изпрати. И аз се молих, като вярвах, че мая Бог, че ме излекува. И Бог ме излекува. И тогава църквата на брат Павел беше там, на Васил Друма. И аз отидох, излезнах пред всички, изповедах им как моят Бог ми извлекува ръката. И те ме снимава и е една такава голема книга. Бяха разоснимани много, които Бог е изцелил. Мили брати и сестри, Бог се грижи за всеки един. Ще ви кажем и друго едно свидетелство, където Бог ме запази от смъртта. Окрасна поляна, Пашкова ливада, се казва от линията на там така, между стадиона, това блокче. И там живееше един мой мастор, като бех обостан, и всека година той беше стар човек и ходи да берем череш. И качих се на черешата, тя е около 8 метра висока така, да берем брах по брах по кошницата и изведнъж постана с мене, полетех надоле с глава. А отдоле имаше един гараж, къде им беше колата. И пътеката така, с плочите и тлани. И като паднах надоле, си закачих кръка за един клон.
качих крака, увислях надоле с двете ръце и се пенах за черешата, а из крака се държим горе за хлума, да не падна. Това е Божия милост, брати и сестри, затова ви изповедвам. Останах жив, невредим, даже нито нещо да ми... ни на ръка, ни на крака, на нищо. Както се бе хванал, задържах се, дръпнах се крака и слезнах надолу. Бог ме запази. И това не е едно. Колко пъти, кога с колелото у етро поле ходих на църква, 7-8 пъти съм взил с колело на богослужение. И с брат Христо един път и него го водих там. И на един завой на Превежкия връх послал съм колелото да върви надолу и то взе голема енерция, не можах да вземем един завой. И се сринах там, те на 5 места, рано. Отидох в поликлиниката да ми превържат рането. Те ме превърза и на ръката, и тука, и тука. Каза ли не, сега трябва да ударим инжекция против тетанус, че може да се влушиш и да ти стане лошо. Викам, не, никаква инжекция. Аз съм вярващ, вярвам в Исус Христос, Сина Божий. Инжекция не приема. Е добре, след като не приемаш, че подпишеш ли тук протокол? Че ви подпишам, викам, 10 протокола, ако искате, но инжекция не приема. Добре, айде подпиши. И аз замах и подписах протокол, че аз отговарям за ръката си. Моят Бог е моят целител. И той е, който ме е опазил за сега. Добре, пребързавам, айде отиви си. Ще ви кажем сега и друга една катастрофа. От тук пътуваме за Видин да си взем някакъв багаж от това. Един обувтар беше на голема кола такси метрова и той вика, аз ще те закарам. И от таксиметко отпреде беха началника на милицията и директора на Видин. Те правят ризи правят там. Ризи. И мен ме тори отгоре при седните машини. Колата бяха пълна с седни машини. А от Михайлов врат на там се към Видин, духа се така моли, усърдно, не знам как да ти обясним, брат. И постана, едно село има през Бизбо, 10 км. И там на един завой шофьора гони една котка, да я смачи. И котката избегла и той обръща колата така. И като обърна колата, иде това началника на милицията. Какво правиш, бе? Викам, какво може да правим? Еми, ние се обърнахме. Викам, а обърнаваш ли се? Има ли ти нещо? И викам, нищо ми нема, бе. Пъти нема нищо, бе. И аз си виж тука ръката, че ти отрава, целата и тече кръв. А, тече кръв. И я погледнах ръката,
Ми, цял да укръп. Като стигнем Велико Видин, че отидем първото нещо в поликлиниката, че спреме да се превържат, а чрез да първа помощ. Нали са властници, той веднага отива от всеки засето и докарват 4 вола. И че те вола са стегли, че издърпят колата, на колата я няма нищо, само се обърнава така. И продължиме, да завидим. На първата поликлиника спреха, той отиде там и каза, има, вика, тук един болен, да го привържат. И те веднага казуха в идея, веднага замаха, привържаха ми ръката, дадоха ми първа помощ и ми казаха така, сега трябва да ти ударим инжекция против тетанус, за да не се разболееш и да ти удържат ръката. Викам, инжекция не приемам. Аз съм вярващ, вярвам Господа Исуса Христа. Инжекция не приемам. Е, добре. Че подпишеш ли протокол? Че отговаря за себе си. Моя Бог отговаря за мене, защото Той ме е лекувал от младени до сега. И Той няма да ме остави. Той е моят целител. Аз я подпиши жена и им подписах, че отговарям за мене си и инжекция не приемам. Нека да бъде слава на Господа, мили брати и сестри. Бог ме е запазвал от такива работи. И в казармата, да ви кажем, имахме един старши сержант, той лекар, беше от Русе роден. И когато слагат указана лекарство, що слагаха лекарство указана. Не знам що. Той идваше при мен и ми казваше, нема да одиш да закуснеш там. Що слагат лекарство у ядене. А ти лекарства да приемаш. А викам, ти знаеш какви са братите в Руса, такъв съм и аз. И се ме избава за човек. Отиваме да ни бият инжекции. На всички бият инжекции и на мен трябва да ми ударят инжекция. Иначе ще го накажат него. А той е лекар сержант. Ама го ни. Отбива се там службата. И като идем, всички се заръкаваме така ръката до тук и той намаже с... Не йод, едно друго. Повече. Реванол. Намажа на тук с реванол и ми каже, отиви си. И ме е запазвал и той много пъти. И след това там не закуси, видим при артелчика, какво искаш това се вземе. Вземем, напълнем си джобовете, видим обощарната, седем със шивача и се закусим и това. И Бог грижи се за мен. И винаги Бог се е грижил, мили брати и сестри. Колко пъти ме избавил от смъртта и не само от тази катастрофа. Един път пътувам пак за Етрополе. И по стария път идва един камион, къде е кара постата. И аз се панах за него, да ме изтегне на витина, горе, да не се мърча. И той ме тегли, колко ме тегли. И по едно време, като ме избута,
накрая вече, за да се разбиме с друг. И какво стана, та и аз се обърнах, та пак ради колко щеш. Но немахме смърт в този случай. Бог ме е запазнал, мили брати и сестри. Да ви кажем и друго, едно свидетелство. Пътуваме с обостарите, отиваме на Троянския манастир и там прекараме една нощ, децата ги заключваме дома, тебе е 6-7. Ядаме го оставиме, ни отиваме с сестра Мария. И по стария път тогава вървехме и вече на витине, като е пускаме, надолу почна да вали снег. И като завали снег и леса, като се подплъзна и вече дотигло в пропаста, задната гума вече излезна към пропаста и обещарите се надигна всичките и на вратата се забеги. А през това време един крояк имаше, байпеше и той вика: не бойте се бе, тук при нас са тези двама талисмани, сестра Мария и брат Иван. Рейса не може да обърне никога. Това им казва през всичките. И карака сестра Мария запея. Айде да пееш, а да пееш некоя песен. И тя и не спе тази песен. Пътя е весел с тебе, Христе, макар неравен, предпълнен с вреди. Велики Бог, велики са делата му, мили брати и сестри. Колко свидетелства имам. И между неверните, и те повярват у момента, ама не искат да са. И те вярват. Бог е този, който ме е крепил до сега. И упованието ме е пълно в Него. Ще ви кажем и това, ако има време да ме слушате. Почина мое мъртовчет, колко тебе така горе, на години, по София. И аз се молим и викам: Господи, увидим толкова много млади мои роднини, умреха. Е сега и той мъртовчет към 45 години или 10 и той сега почина. Кажи ми, кога ще ме вземеш и мене? А Бог ми казва така: ти имаш много изпити и трябва да минеш всичките изпити. И като минеш изпитите, тогава ще те прибера при мене в небето. И аз замах и му викам така: Господи, имам изпити, ама кажи ми, като не имам учебници, какво да четем, да може да издържим изпитите. Това му казах и след това викам: сетих се, Господи, Библията, от нея трябва да се учим, за да може да издържим изпитите. И това си беше, брати и сестри. Айде, друг път ще кажеш други. А да се молиме за очите. Седи. Добре. Айде да се молиме всички. Ела, Бог е тук. Да се молите. Ако ти долу. Къде кажеш тук? Добре. Очита му. А да се изправим, брати и сестри.
такива тръби. Аз чувам гласовете и от гласовете ми излиза нещо като музика, нещо като мелодия. И тогава дойде и глас, който каза така, и вашите молитви влизат в присъствието на Бог. Амин. Тази сестра си говориш така, искам да си в покорност и в пълна сериозност. Мога да си сериозна и покорна пред Бога. Други има ли? Давай. Господи, Иисусе,
имаше Библии, ние давахме, и тя ги даваше на него да ги продава. Да, спомняш ли си като идва? Той имаше Библии, още им за мен, и той продаваше. Еми той е, аз казвам, а ти идваше с него и ти си се участваш фактически. Ще се разкажеш за това. Той пиеше много, ти знаеш. Да. И ти идваше и взимаше колко пъти и мой мъж. Ти казваш, че това е грех. Признаването ви казва да и Господ ти продава. Не се страхуйте. Нека Бог да ни благослови. Ние сме чули свидетелствата на брат Иван. Те са много. Почна да ви говори, сигурно няма да ни стигне и цяла вечер, и цял ден, и така. Аз ще ви казвам също, и мен ме заплащаше смърт. За да ви насърча тази вечер, както и брата ви насърчи, както и брат Петър се молики за душите, които застанаха тук и Бог дава победа. И брат Петър ви каза, че не се смущавайте, не се страхувайте, ако някога сте ходили на баячки, магии, такива тем подобни, просто изповядайте се пред Бога и Господ е верен да ни прости. И той няма да ни, и той няма да ми се разсърди, напротив, той ще се радва, че ние се изповядваме пред нашите братия, а и пред самия Господ. Искам да ви кажа три свидетелства. Не знам, сигурно много от вас сигурно не го знаят, но ще ви го кажа. Първото, което ме заплашваше моя живот, когато бях в казармата. Спомням, аз пътно да си го казал. Спомням си, когато работих в един строеж, тъй като бях в джагите, строителните войски. Знаете, по-старите брати, какво е да си строител на войник. Служих в Трекляно. Това е след посока Земен, има една пресечка за Трекляно, това е Кюстендилско село. Служейки в Трекляно и аз с брат Любчо от Кюстендил работихме в една пречиствателна станция. Подстанция, казвахме. Тя е горе-долу, колкото църквата, но може би да е била малко по-висока. Направихме куфража, наляхме бетона и оставихме, нали знаете, че за да се продължи бетона, трябва да самия бетон доставиме пръчки. За да се продължи нагоре още, нали, куфраж, за да се продължи нагоре. И ние трябваше да изметеме, нали, бетона малко от прахоляка и то беше някъде около 50 см, а ние трябва да ходиме така, за да може да изчистиме. Казармата никой не го интересуваше какво ще правиш. Просто ти казвам, това трябва да го направиш. И ти трябва да го направиш. И аз, нали, почвам да чистим, ходейки така, и в един даден момент панталона ми се закача за една арматура и аз вече надолу. Не знам какво съм казал, какво съм правил, само се затворих очите и чаках да падам. Но благодаря на Бога не съм паднал. Останах жив. Уволних се, почнах работа в Софийска вода. Пращат ни да копаем един канал на Овчиков. Да направим не канал, а колектор. Знаете, имате представа, кое е колектор. Това е голяма шахта. Трябва да отидем с байгера, да изкопаем, нали, канал и да слагаме тръби, да направим нова канализация. И, скъпи брати си, когато почнахме да копаем, нали, скъса се една тръба водопроводна и започна земната маса да се овлажнява, тя да се напоява с вода. И спрех я там, нали, техниците, спрех водата, но тя вече беше влезнала в самата земя и леко по леко тя започва да се пука самата стена, самата земя. И ние... И майстора, главният майстор, който аз му бех чирак, главният майстор, възрастен мъж,
слага тръбите, аз зад него да слагам, нали, да слагам цимент, да ги замажа и отгоре съответно да ги да слагам малко земя и след това вече багера да ги да ги затрупва. И представете си, брат сестри, когато майстора сложи последната тръба, той я слага, аз съм зад него. Аз съм пред последната тръба, да я мажа с цимент. И тогава в духът ми някой проговори, казва, изправи се бързо. И аз се изправя и като се изправи, значи била, височината била 3,25 метра дълбока. Значи, имайте представа, една кофа от багер, колко е голяма. Тя е некъде около един метър, може би един, може да има един метър, нали, като шкалпира малко, нали, изпод път става малко по-широк. Значи двама човека спокойно могат да се съберат. Трима даже. И когато пада тази земна маса и ми притиска в другата страна към изкупа, аз бях изправен. И само успях да кажа само тези думи. Това става в миг, в секундата. В част от секундата става. Господи, милост за децата ми. Бях на 20 няколко години. Току-що се уволних. Само казах, Господи, милост за децата ми. Брате и сестри, Бог ми е свидетел. Нито един човек, нито един работник не ме е хванал да ме вдигне. Но аз усетих буквално нечия ръка зад гърба си и ми скара отгоре. И аз пожълтех целия. Не знам къде се намирам. А долу възрастният майстор береше душа до мре. Той беше пръжен набеден. И докато идват, нали, точно до изкупа имаше една къща, която се строеше, идваха строителите да почват да укрепят, нали, изкупа, слагаха там някакви бичмета, там някакви подпори, да не мога да не пада повече, нали, земя. И никой не е смял да слезе този човек, за да го изкарва там. Всеки почнака, нали, да укрепят на изкупа. И тогава аз като го видях, казах, Господи, дай ми сила и кураж да слизам отново. Бог ми даде сила и аз слезох отново. Ей, момче, къде стигна? Викам, не, човекът го долу умира. Аз не мога да бъда съучастен. Слизах долу. И аз поне с шашта, не знам какво да направя. И аз започнах да го разгребам с ръце. А пък неговия крак беше влезнал под тръбата. Под тръбата. И той не може да се дигне крака. А беше леко и набеден. Тогава, когато аз започвам да, нали, да го разривам с ръце и си казвам, Господи, какво правя аз? А човекът, нали, почва да плаче, той няма, само казва, не, Господ умира, Господ умира. Аз викам, Господи, какво да направя, някой да направя. И тогава отново Святия Дух ми проговори и каза така, вземи моста, до нас имаш един лос. Взимам моста и казва, удари на земя, удари върху изкупа. И аз като удари върху това, чупих тръбата и на човека кръка му се освободи. Хванах го, вързах го с едно въже ми дареха и с кофата на багера го изкарахме. И знаете, той каза какво за този човек? Благо, не знам в кого го вярваш, но твоя Господ ме спаси. Твоя Господ ме спаси. И началникът, и всичките колеги разбраха, познаха, че аз служа на живия Господ. Виждате ли, Бог наистина ми изкара мен от самата смърт. Благодаря му за това. Искам да насърча брата, ето го брата, за синузита ли, доколкото разбрах, болите тук. Не знам колко години те боли, брат, но мен сериозно много ме болеше главата. Синузит, също синузит. И ще ти кажа, искам да кажа на цялата църква, аз искам да ме насърча тази вечер. Това стана, когато аз се уволнях. Точно получавам синузит. Аз го получих от това, че много си мие главата с студена вода.
Когато след тренировките, когато играех бокс, след тренировките аз отивам на студената вода, пускам буквално студена ледена вода и върху главата си, върху челото си, за да може да се освежа. Млади години, диви години, млад, нищо не усещам, ама то ме се отрази, да ви те кажа. И след казармата вече започва това да ми се отразява. И така почти цял месец адски болки, ама ви казвам адски болки. Не може да се отворим очите. Боли ми главата, боли ми тук отпред и нищо не виждах. Само този, който има това главоболие, само той може да го разбере какво е. И тогава, вижте, дявола как започна да ми говори. Слушай, ти имаш рак в главата. Викам, мили Боже, аз имам рак, аз ще умра. Каза, Господи, милост, покажи милост. Те, аз имам две малки деца, кой ще ги гледат тези деца? Дори и в църквата не съм казал това. Църквата беше още тук вътре, малката стаечка. На никой не съм го казал. Страмувах се да кажа да се молят за мен. Страмувах се. Вижте, дявола как ми говореше. Да не кажа проблема си, да не кажа нуждата си в църквата. Аз самия трябва да реша проблемите си. Но трябваше да го кажа. И тогава Сатана шепне в ухото ми, каза, ти имаш рак в главата. Господи милост. Лягам, ставам, боли ми главата. Няма отпускане. И един ден реших. Господи, аз съм още млад. А и децата ми няма кой да гледа. Моля те да ме изцелиш. Заставам, нямам отговор от молитвата си. Заставам 3-дневен пост. Господ ме изчака да се моля и да застана пред него сериозно. И трябваше това да го направя. Застанах 3-дневен пост. И на третия ден нямам отговор, брати и сестри. И вече късно да си лягам. Само се спомня, че беше тъмно. Преди да се легна, каза, Господи, нямам отговор. И тогава Святи Дух проговори и ми рече, Сине, ти нямаш тумор в главата. Ти имаш синузит. Ти имаш синузит и това не е опасно за твоя живот. Аз ще те изцеля, но от време на време ще те поболва, за да се сетиш за мен. За да се сета за него. И когато ми боли глава, аз знам, че трябва да застана пред него на колене и да му благодаря. Не, че той не иска да ми изцели, но трябва да ни припомня. И си каза, Господи, защо па трябва да ме боли? И апостол Павел, имайки трън в плътта, и не го е цели, за да слави името на Господа. Скъпи брати и сестри, вижте Сатана колко е хитър и колко организирано работи. Но ако ние сме склонни да слушаме това, ние няма да печелим битки. Затова в 24-та глава на Матея се казва, че в последно време ще настанат усилени времена. Ще се чуват за войни, за много неща. И когато Христос, говорейки за последното време, той каза на своите ученици нещо много важно на първо място. И на първо място беше това. Внимавайте да не ви заблуди някой. Кой е този някой, който ни заблуждава всеки ден? Сатана, противника, ни заблуждава. Аз ще се моля да спрат тази цифрова телевизия. Защото много краде времето. Ама заляха телевизията с тези турски сериали и нямат време нашите брати и сестри да четат Божието Слово. И казваме, тук ме боли, там ме боли, главата ми ще те боли. Ще те боли повече и повече. Ще потънем, защото ние обръщаме повече внимание на телевизора, на сериалите. Искате ли да бъдете здрави и благословени? Спрете с турските сериали, за да имате благословение. Иначе няма да получавате. Уверявам го в това.
Защото краде вашето време и краде времето на Бога. Сега Господ е дал благословено време, има интернет, отвори там, може да четеш Библията. Пиши, вие сте грамотни хора, знаете, Бог ви дал мъдрост, имате. Пишете на ни biblia.com и там ще видите чудесни проповеди по време, когато имате нали, свободно време. И се нахранете духовно. А не да се нахраним с турските сериали, а и не само турски и американските сериали. И брата преди малко каза с тази порнография. Много съм рапете. Абсолютно съм много. И аз съм убеден, ето защо народът Божи страда. Защото обръща повече внимание на телевизора. И сега модерно цифрова телевизия ще пуснат. Достъпно. Вижте, Сатана колко е достъпен и колко съблазнителни неща показва. За това ще се разболеем. Защото пренебрегваме ейто това писание. Който чете тази книга, ще се приближи до Господа. Който не чете тази книга, грехът ще го държи далеч от тази книга. Така че, нека тази книга да не се отдалечава от устата ни, от погледа ни. Това е нашият телевизор. Това е нашата цифрова телевизия. Това е. Това за мен ще бъде. И от тук насетне, аз ще се моля, това да бъде моята цифрова телевизия. Амин? Нека Бог да ми благослави. Има ли песен? Да пеем една песен. И ако някой друг има, брата ще се моля отново, тези, които имат нужди. Защото Святия Дух все още действа, брат Петри. Не се притеснявайте. Казвайте си нужди. Не се срамувайте. Искаш да кажеш нещо? Да. Боже, нуждата на Люси, ти я знаеш. Люси да те разка да държа. Има дископатия, в момента е в криза, много тежка криза. Момент. Да. Малко да не бъдам килограми. Това не е само килограми. Това е общо това килограмите. Но Господ да действа, се помоли. Има къща на три етажа и сега дава на всеки дете по един етаж, но тия деца, двете, които са от другата, от първата му жена, искат това момиче, което от втората жена, да си плати жилище. И сега се съдят, и понеже Господ е правилният съдя,
кой да отсъди на това сираче. Тъщата е заминала някъде, оставил ги тук, казал ги този етаж на това натол, но тия двамата села отиват плащници. А тя е ми сестра, макар че е от друга жена, от един баща. Господ да разреши това проблем. Също да се молим там за едно семейство, нали аз ги познавам тия хора по времето преди много години. Детето беше мъненко, момиченце, много красиво детето беше. Бръчето и беше такъв състезател по мотоциклетизъм. И то беше такъв национален състезател, беше шампион. Тя е една като за юноши беше тогава, сега е на 24 години. И сега майка им изведнъж е решила да напусне семейството и да заминава за Италия. Господ да я вразуми тая майка. Остава си жената, остава си мъжа и заминава за Италия. Да се помолим за тази жена, Господ да я вразуми. И пак ви моля във вашите лични молитви, обади се сутринта Марин от Варна, той е с рани на краката, ние бяха в неделя с брат Динчо в един пелин, там една сестра изплака, дойде дома, нали казаха и с черве на краката. Сега тича, там скача и черева, слави Бога, мъже и стурго. И той добре е царен, но има твърдо други проблеми. Плаче сутринта този човек, страшни болки, Марин. И един Марин от Вили, на който 27 годишен, на който му направиха операция на главата, извадиха тумор, просто да го предигне, да го защити и да го опази. Ако имате други нужди, казвайте, кажи братко. Имам един такъв проблем, че много ми се обърва времето с интернет и компютри. Господ да ме защити, като се рова там, търся разни работи и просто усъмвам по някакъв път. Усъмваш? Ама. Това е тук. Казва се компютърна зависимост. Еми, ако го наречем така, да речем да се маква от мен, не го искам. Да се маква. Ето търси да речем текста на Бог да пази България. Има още един стих на мен. Ама. Много робен. Ама покрай това и други неща, то самолет, какъв ойна самолет, какъв, ете ги изпълни. Проблеми с компютър и така, това са земни неща, които ни пречат за небесното. Ма той е само буквално. Часове по 15, по 20. Не, добре. И това е, това е сега това, да слагам на първо место, обаче по-напърво преди него са се моли за България, за народа и за управници, защото затъваме. И да ни Господ да ни прости греховете, да ни освободи от тия грабители, дето се увеличават и увеличават, се палят от тема на сребролюбието, като дигнат цените и народът си мълчи, пак дигат и почват да стават неразбори. Ами да се молим, защото ние се чудиме защо загинахме хора там в Румъния, обаче днеска прочетах, там една информация за Челшесто, че по времето на колективизацията са избили маса румънски селени, за да иземат имота и добите. И сега кръвта на тия хора вика и ги тресета. Румъния от време на време ги разлюлява. Да се молим, защото и България са избити хора по време на колективизация, по друго време промени, избивали са комунисти, после те дойдат на вас, па избиват от другите, а то са. Може би това, оледен, имаш един сън, че се бият там на двама политици на Орлов мост. И аз го палах един да събори в Родинът, постових му ръцете така, обаче виждам, че тук под сакото има някакво железо е приготвил. И му казвам, що се биете ли, вие сте братя. И се събуждам и сетих за Моисей. Нали помните? Защо се биете? Вие сте братя, бе, българи, ли? Защо се биете? Какви ще е? Родили сте се на тази земя. Да се молим за мир в България. Защото и да ни прости греховете. Да ни очисти Господ с неговата кръв, да очисти България, защото има предупреждение за земята.
Господ, Господи, изявиха към ми. С патерите едва ходех, превръзваха ме тук и сега като там играе. Има такова свидетелство в интернет. За Господ какво е това? Дали една става да се оправи там? С чупване има едно свидетелство и жената вика, че не е гипсирана даже. И ставата из терена, бил и е кръвка по-къс, сега беше... Е нормално. Стават чудеса и сега. Може ли да кажа, една сестра Ника, вие тук от нашите, тя е 88 години и пада там някъде между етажите в блока и тя се счупва тук. И като я закарат, не могат да й направят да изложат изкуствени става, защото е получила инсулт. И сега ето брата ходи да носи Господа вечера, тя вече ходи с проходилки, нито я смеляно тук, нито си правило, и сега. Ами Господ е жив, той прави да, той прави, сега ще се задържа малко, извинявайте ме. Един човек ми носи един гъл с чупени крака и крила и вика, абе господин, не вземи го, вика това гъл, не знам какво да го правя, ще го издадат котките. И аз го вземах и го служих в един кашон, под кревата го служих там. И той трепере го тия там, жал ми е. И лека по лека слагам го там, не иска да я не е, може би 20 лена, не е нищо. Само пие вода. Служих му храна там, лека по лека се надигна, почана си влачи кръчето, но ви казвам какво направи Господ с това нещо. Крилата му са от две такива костички. И двете костички са чупени. И тук това нещо се са напълни с някакъв капяв, такъв жълт материал. Все едно като гипснете. И това нещо стоя дълго време така. И той си влачи крилото така, го влачи по земята. И имах квартиранти от Мексико. И един ден аз на село съм, викам да гледате тук паломата, те на гълбите викат паломи. И по едно време аз се прибирам и той вика, те викат, паломата харчи, къде е паломата? Горе се е качила, вика ми да сте качили горе. Тук да ми правите номера. Не ме сама, отидал, поснах го, той пак пъкна, пак се качи. Един ден го поснах от балкона надолу, не може да кръчи, пърчи, пърчи, ама късна долу. Отидох, вземах го пак, усете още една-две седмици, поснах го, дигна се, отиде на другия блок. Ни доктори, ни ремонти, ни такова Господ го изцели. И краката му изцели, как се гипсираха, какво стана, както е чупено кръчето тук, то стана цялото е така, като надебеле, някаква материя и си зарасна. Каос. И така, питам един лекар, вярваш ли в медицината? Не вярвам. Защо? Защото аз съм хирург и оправям крака и намествам и гипсирам. Ама аз ли правя да зарасне коста? Кой прави да зарасне коста? Бог! Така е сътворен човек. Така че вярвайте. Вярвай, не се плачи, говори истината, изповядай греха си и се не бой. Ние няма да бесим никой тук, ако кажа, че е сгрешил или нещо е направил. Нали, не се бой. Моята кубична кост на крака зарасна без гипс, без наместване, без нищо. Ето на този крак. Има ли друг някой, който да е заразен?
за всеки един от нас. Молиме Те за тая душичка, Господи, пасираше. Помилвай го и вразуми ги тия нейни братя, да не ломтат за пари, да не ломтат за богатства, а да отстъпат на сестричката Ти, това, което баща им оставил. Господи, помилвай ги Ти си праведния сега, Ти ще остане справедливо. Господи, помилвай ги, слава Тебе. Молиме Ти за внучката, на брат Лажо, това десенце, Господи. Мили се за него, ето той има вера. Пъди тая кашица да се махне от гърлото и да се махне от бедето. Господи, помилвай десицата, мили се за Клементина и Серия от Бронко Племонията, да няма никакви остатъци. Укрепи здравето и Господи, милост за Казимир Разбар, приго Господи, от алкохола и цигарите. Господи, помилвай Красимир и благослови труда и делото на ръцете му. Слава да бъде името Ти, алелуя. Молиме Те, Господи, за Люси има дискова херния. Господи, ако дискове са притиснали някакви нерв души и святи, чрез силата на интересите ми Слушното име, те молиме да докоснеш тия дискове, да докоснеш гръбнака и нервите да бъдат освободени и тя да ходи изправена, да бъде здрава и силна. Слава Тебе, благодариме Ти, Господи. Молиме Се за всеки един от нас. Помилвай ни, благослови ни с нас и в нашу храни. Благослови домовете ни. Опази домовете ни от кръци, разбойници, грабители, тия, които надписват, Господи, смешки, вразуми ги, разкри ги. Изобречи ги, Господи, слава да бъде името Ти, сега Те молиме, опази града ни, опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения и други бедствия. Господи, помилвай ни, слава Тебе, алелуя. Слава да бъде името Ти, алелуя, слава Тебе, Господи. Алелуя, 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 слава Тебе, Боже. Алилуя, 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 слава Тебе, Господи! Благослови ни, помилвай ни с нас и в нас, стани, освети домовете ни, Господи, помилвай ни, привлечи родините ни към Тебе си, прибави ги към Тебе си, скрий ги под крилата си, Душе Святи, упази ги от всяко зло. Молиме Ти за ония, които са по чужбина наши сънародници, Господи, граждани на България, родени в България, пази ги, помагай им там в чужбина. Помагай им, Господи, защото са страници в чужди страни. Слава да бъде името Ти. Я те молим за Твоя народ Израел, Господи, много са враговете на Израел. Молиме Се, Господи, да ги обединиш. Ние вярваме, че Ти ще ги събереш, защото това е Слово Божие и Ти си говорил чрез пророците. Ти си казал, че ще ги събереш от четирите краища на света и ще ги докараш в земята на бащите им. Ние те можем тези 14,5 милиона евреи да ги събереш, Господи, и да ги пазиш, слава Тебе. Благодариме Ти и също те молиме, може би и 14 милиона са българите по целия свят, заедно с тия, които сме тук. Където и да са наши граждани, Господи, помилвай ги, пази ги, помагай. Слава да бъде името Ти, молиме Ти, Господи, за мир в Израел, молиме Ти за мир в Ерусалим, молиме Ти за мир в София, молиме Ти за мир в България. Слава Тебе, алилуя, слава Тебе, Господи, помилвай ни, благослови ни с нас и в нас остани. Поклонна името Ти, свята Тройце. Поклонна името Ти, алилуя, слава Тебе. Амин. Значи в началото на молитвата излетя първо един военен самолет от тия старите модели от Втората световна война и след това един свръхно самолет. Голям. Слава Богу. Значи молитвата е облетяла при Бога. За брат Христо, виждам го, че заради едната ръка текира. Може би ще отсече
пише върху такива касови бомове, нали има едни ролки такива. Пише, пише, обаче ролката се навива и става като ролка туалетна хартия. Тоест метките не отиват. Те се навиват и не отиват при хората. Какво да кажем? Отче наш.